programa, Senhor. Aleluia. Cripta na Jesus, cripta na Jesus, cripta na Jesus. Прилагам кръвта на Исус върху живота му. Прилагам кръвта на Исус върху душата му. Прилагам кръвта на Исус върху живота му. Прилагам кръвта на Исус върху душата ти. Има сила, знам, кръвта на Агнето. Има сила, знам, кръвта на Агнето. Има сила, знам, кръвта на Агнето. Има сила в кръвта на Агнето. Господ, тази вечер ти дава нов живот. Ти усещаш нов живот в твоето отрова. Огън! Огън! Шелав дистея! Господ е тук тази вечер да ти освободи. Господ е тук тази вечер да те изцелява. Фая! Де са мън животи? Де са мън животи? Де живи нам тук? Мо животи те възстенде. Мо животи само те лай! Шекти ден вам! Алелуя! Святия Дух ти казва днес. Днес ти си възстановена. Това, което си очаква от ти. Днес тази вечер Господ ти говори, ти си освободена. Ти приемаш това, което Бог ти дава. Огън! Тук стия, Святи Дух. Тук стия. О, Господ е тук тази вечер. Орала си на си те. Имаш ли, които се притесняват тази вечер? Имаш ли, които се притесняват за дъщерите си? Хора, които отробите им се затворени. Има ли такива хора, които отробите им се затворени? Искам да дойдат отпред и вярвам, че Господ ще ги възстанови тази вечер. Вижте, бъдете прославени. Бог няма да остави нито един тази вечер, но Той ще премине и ще те освободи. Искам да знаеш нещо, не се притеснявайте за това. Алелуя! Само искам да кажа нещо. Само искам да кажа нещо за тая жена. О, окей, ние ще се молим за нея. Ела, ела, точно добре. Добре, ела тук. Аз вярвам, че Господ те благослави. Ела тук. Искам да чуеш нещо. Тази материя, това, което тук е нашарено, това е демонично. Някои младежи обичат да носят дрехи на... Как се казваш тая? На Версаче. Искам да чуете нещо. Тая си емблема е демонична. Искам да знаеш нещо, сестра. Не искам да ми се обиждаш. Господ те обича. Искам да махнеш тези дрехи. Жена ми имаше такава пола, аз не знаех. След време, когато разбрах, тя никой няма да облече това. Колко си красива, колко си благословена жена. Бог те благослава. Има ли нужда да облечеш демонични дрехи? Понякога болестта идва върху нас, защото носим нещо демонично. Има злата, има обици, които са демонични. Ви трябва да го знаете. Тай вече ще се моля за тебе и ми чуй. Господ те обича. Нека се молим за нея. Отче! Знам, че тя има нужда от помазанието ти. Знам, че тя има нужда от изцелението ти. И тая вечер моята сестра не е знаела, Господи. Но вярвам, че тя ще промисли добре. Вярвам, че ти е освобождаваш тая вечер.
и е дала живот върху живота им. Yula Mahalak, this says, Velia no, Velia Nova, but this is Loma. Ще ви кажа нещо, което ще ви стресира тази вечер. Сатана ми каза, защо идваш? Какво правиш тук? Защо си дошъл? Преди два дена той ми шепнеше. Миналата година вчук една кола, когато зимата беше студено. Ти не послуша гласа си. Отиди да служиш на хората и се върна с чупена кола. Я твърли, нямаше пари да си купуваш друга кола. Сега казват, той ми шепнеше и казва, сега ще има дъжд и сняг. Как ще се връщаш ти? Той знае защо съм тук. Колко от вас вярвате в това? Той знае защо съм тук. Да, той може да вчупи колата ми, но не може да вчупи живота ми. Да, той може да вчупи лампата в живота ми, той е в къщата ми, но не може да докосва нищо от мен. И тая вечер аз вярвам, че много жени ще бъдат свободни и ще раждат синове и дъщери. Хайде, брате, нека издигаме ръцете си. Скалинава, тут паря рава, меа кенса дева, печаве гадика. Ауге скалинава, животи деса, само тук е дева, тут прославина. Тази отрова да бъде отворена тази вечер в името на Исус! Сатана, ти знаеш какво прави тук. Но аз те смълнем от живота на тази жена! Заповядвам! Отровата да се отвори! О, да ражда Господи, синове и дъщери, които да хвалят Твоето име! Боже, дай един ден очите ми, ушите ми да виждат всичко това, което съм се молил! Един ден да прослави името Ти! Което е донесло от тази затворена отрова. Смъбрям всеки дух, който е причината да не може да ражда. О, Господи, поставям кръвта Ти върху отровата им. Твоята милост, Твоята ръка и Твоята благословия да слезе точно сега. В името Исус! Не е затворил тази отрова. В този район, в Сливен и Ямбол, има демоничен дух, който затваря отровата. Колко от вас може да го смъмрите тая вечер? Колко от вас може да го смъмрите? В името на Исус! В името на Исус, който е от Назарет! Смъмра духът, който затваря отровите! И тая вечер
никога в този град няма да има жена, която да не ражда. О, Боже, ще се радвам. Ще хваля хваление на Теб. Ще дам всичко в себе си. Благослови ме, мой живот и ако има тази вечер жени, които могат да виждат деца, да се виждат, да затворят очите си, да виждат в своето съзнание как тя държи дете в ръката си, чуй ме, това ще бъде твоят подарък. Трябва да виждаш това, което искаш от Бога. Ако искаш изцеление, виж се изцелене. Ако искаш помазане, виж се помазва. Искам да го направим заедно тази вечер. О, халелуя! Благослови ме, иска да има дете това. Бог прослави своето име в това. Алелуя! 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 Идва светлина върху тебе. И аз вярвам, че до година по това време ще виждам резултати. Вярвам, че до година по това време ще виждам резултати. Боже, аз те моля да раждам много повече деца, отколкото тя очаква от теб. И тая вечер извикам Святия Дух да слезе върху мен. Святия Дух ще потвърди във вярата, че ти си Бог, който отваря щаутро. За прослава на името ти, за прослава на твоето име, Татко! В името Исус мъмрам, Духът, който затворил тази отрова. Да дойде живот върху тебе, сестра му. Да дойде живот върху тебе, сестра му. Офараба си келова. Нека да му се покланя. Не искам просто да мине служението ни просто така. Искам да се поклоним всичко. Алелуя. Ти си казваш, Господи, ако ми дадеш, аз ще дам всичко за теб. Но ти трябва да дадеш всичко сега, за да имаш съвършеното благословение в твоето утроба. Предай дните си, живота си, сърцето си в Господа. Не дей да казва, защо не ме благославяш. Напротив, Бог те е благословил вече. Ти трябва да търсиш твоят Господ и да му благодариш за това дете. Ако тази вечер можеш да виждаш в твоето съзнание бебето, чуй ме, ти си благословен. Ако можеш да го виждаш, виж това дете, виж се, виж се. Погледни се във видение. Виж това благословение. Подари, Господи, отрова, което да ражда. Подари дете, Господи, което да хвали името ти. Святи Дух, докосни я.
нещо, което някой от вас е направил нещо. Може би някой от вас е ходил на лячки, на паякчики. Тя кога е повярвала? Тя е много вярваща. Знаете, че този дух не е дошъл напразно. Той дойде, този дух слезе, защото дойде по причина. Джана са нещо си. Ту Джана са, ти знаеш нещо. Ту Джана са, ти знаеш това. Ти знаеш. Че тази вечер трябва да си покаеш. За тази грешка, за грешка. Колко време е влека, човек? Колко време? Е така. Искам да чуете нещо много повече. Вярващите носят проклятие в семейството, колкото невярващите. Това трябва да го знаете. При мен е имало такива жени, които се ходят на църква, идват при мен на църква, отиват на лячки, баячки, екстрасенси, търсят ходжи. Даже дяконът ми ги е карал с кола, без да знае. Те са вярващи, казват, караме до Хаско. Дяконът казва, добре, ще взема твоите 20 лева, ще се карам. Обаче, когато видя къде влезе, тя влиза при ходжата. И на другия ден издига ръце в църквата. Ти трябва да говориш с нея после. Повярвай ми, че тя знае всичко. Тя знае. Татко, благослови. Ти откриваш това, Боже. Ти даваш това прекрасно откровение. Не си. Профайл. Моля в името Исус ти да го възстановиш и да го изцелиш. Да, Господи. Да, Боже. Да, Боже. Да, Боже. My promise. Ала май. Татко, ти даваш резултати в тая трова. Ти си Господ, който отключваш всичко. В името на Исус отключваме тази отрова и казваме, нека семето да ражда благословение. О, Господи, вярвам!
вярвам, че ти си Господ, който правиш чудо тая вечер, Сайдо. И аз ти благодаря, че ще чуя отзиви за този мъж, който да прослави Твоето име, татко мой. Извикам живот върху отровата му, но извикам живот върху неговия живот. Той да се предава в Тебе и да бъде благословен. Нека сезе радост върху Него. Святи Дух, радост в името Исус. Извикам небесна радост и вярвам в сърцето му. О, халелуя! Терай! Души не чисти! Смъмрам те тая вечер! Не ти позволявам да затвориш вече отробите на хората! Освобождаваме този квартал от всяка демонична сила, която е затворила и е направила хората да бъдат прокляти в това отношение. Но тая вечер аз вярвам! Аз вярвам, че даваш ново семе. Ти виждаш това! Ти виждаш това, Боже, какво изговаря! Ти виждаш сърцето му! Моля те, благослови го! Моля те, благослови го! Има живот! Неговото отрова. Алелуя! Алелуя!
сега искам всички да издигаме ръце и да му се поклоним още малко. Алелуя! Колко от вас вярвате, че поклонението е да дадеш? Колко вярвате от вас, че поклонението е не да взимаш, а да даваш? Ти се предаваш по този начин. И знаете ли, тогава ще получим всичко от Бога. Тази Библия, когато ще бъде проповядвана, ако се покланеш на Бог, ще я приемаш. Тогава ще я слушаш добре и ще бъдеш помазан. Чуй ме тази вечер, след като проповядвам, ще се моля само за служители. Само за хора, които ще... След това ще бъдат много силно помазани. Повярвайте ми, ще чуете за пет измерения на помазание. И това ще разтърси сърцето ти. Вярвай, че тази вечер има помазание върху нас. Вярвай. Хайде, искам сега да издигаме ръцете си и да му се покланем. Още малко, хайде. Бог е цар. Бог е цар. Хайде, нека пляска на Исуса. Той е достоен. Той е достоен. Европа сте. Хвали нам ту те ваме. Барараба тоа. Хайди лян ма. Хада те дика. Хвали нам ту те ва. Прослави нам ту те ва. Само ту. Ряд квалина, квалина в тут Исусе, кай серин дан ма на кана, кажа в манге, састи маса, ту си я на моро да доро, дай моро дром Исусе, квалина в тут. Само ту дева, хвали на ва ту дева, паря на ва ту дева, кай не саме, то рома чипе, благодарно, Синьоре, кай помажи на мату. Вали на вату паро. Алелуя! Вали на вдут, Исусе. Не гори ли нещо в тебе, в сърцето ти, когато казваш това? Това е благодарност, това е колене към Господа. Вали на вдут, Исусе. Кай се ридан ман бабату. Каси кавес. Кересте, кай си нанде, на Касперинам, де хвалинам, на Касперинам, ту те родам, паря де ва, мам помажи не дам. Дайте само на Бога. Алелуя. Алелуя. Сене, какво правиш там? Бог да ви благослови, може да сене. Петия да продължавам, нали? Окей. Халелуя! Искам да питам нещо. Колко от вас усетихте, че когато се молих, нещо се случва в живота ми, в сърцето, в душата, в стомаха ми? Това е защото Неговата слава слезе върху нас. И Бог ни благославяше. Да се поклониш и друго. Да пееш песни е различно. Да хвалиш Бог е различно. Опитах се тази вечер само да проповядвам без да пее. Трябваше да изпея само една песен, така да настроим сърцата си за Божието Слово и трябваше да проповядвам след това да се моля. Но Господ ми води по друг начин. Колко от вас вярвате в помазанието? Колко от вас знаете какво значи да бъдеш помазан? Помазан означава да носиш нещо на някой. Помазан означава да бъдеш човек, който взима нещо от Бог и благовестява на другите. Бог ме е помазал
да проповядвам тази вечер. Окей. Бог ме е помазал да благоставям, да благославям тази вечер. Бог те е помазал да бъдеш пастор. Чуй, Гошо каза нещо много уникално. Може би не сме били желани, но ние се родихме. Може би не харесвате пастор Петю, но той е пастор. Може би не харесвате как той готви. Това е негото готвене. Може би не харесваш какво той прави. Да, това е неговото вършене в работа в Господа. Може би някой не те иска като християнин в тая църква, но ми чуй, Господ ти обича. Може би си казваш, аз защо не мога да бъда като някой си? Никога няма да бъдеш като някой. Отдавам цялата слава, че аз не съм като някой. Знаете ли кой съм аз? Амин. Аз никога не искам да бъда друг. Негото помазание е такова върху мен. Да изглеждам това, което съм. Да пея, както Той ме е дал. Да се моля, както Той ме е дал. Да викам, както Той ме е дал. Да сея, както Той е пожелал и е казал Словото. Да изговарям Словото със сила, както Той е дал. Ти си тук. Като те втори нямам, повярвайте ми. Бог е един. Петър е един. Мишо е един. Апостол Павел беше един. Димитър е един. Един. Отдавам цялата слава на моя татко. Измерение и помазание. Какво значи тая думичка измерение? Тя е пълнотата на това значение. Какво се случва в пълното измерение на това, което имаш? Все едно да имаш цял хляб. И ти знаеш, че измерението на този цял хляб е да нахраниш 5 човека. И след това да имаш измерението на една филийка. И да кажеш, тази филийка само аз мога да я сям. От слава на Бога, че Бог е дал помазание, не като една филийка, но винаги да бъдем насищени и благословени. И хората около нас да бъдат благословени. Снощи Святи Дух ми казва в събранието, като хвалителите хвалят Бога. Аз стоях на място си и не малко пъти, винаги съм го чувал. Той ми казва, искам да ме хвалиш. Боже, виж колко прекрасно хвалят Бог. Виж как ти хвалят, татко. Той ми каза, искам да ме хвалиш. Тогава аз му казах, чуй ме, ако ти искаш да те хваля, аз няма как да го направя, ако не съм помазан. Защото нищо няма да отива на небето. Ей, тук ли сте? Тази вечер ще разтърсвам служителите. И Святите ще помазват хора. О, ще чуете неизразими думи. Ще чуете нещо, което помазанието прави. Той не е просто олио. Той не е просто измерение да кажеш на някого. Но той е помазание, което ще струши абсолютно всичко в твоя живот. Църквата е винаги имала нужда от това. Кой ще каже амин? О, много слава. Амин! Много слава. Амин! Църквата винаги е имала нужда от това помазание. Помазанието има няколко измерения. Той ми каза, Мишо, аз му казвам, татко, помазвай ми. Той ми каза, защо искаш помазание? Аз съм ти го дал. Искам повече заради теб и славата ти. И той ми каза, чуй, тази година ще изпращам благословение. Трябва да бъдеш готов. Трябва да бъдеш готов да го приемаш. И започна да му се покланям със сълзи в сърцето си. Не ти ли говори вече, Господ? Някой вече
Светил започва да им дава идеи за това помазание. Нека да се представим. Аз съм пастор Мишо и съм най-смиреният човек на земята. Защото ако не съм смирен, нищо няма да тече върху мен от Негото царство. Искаш да бъдеш управляван от Него. Смири се. Хората няма да те харесват така. Но Бог ти харесва. Знаете ли колко хора ни харесват моето облекло? Знаете ли колко хора ни харесват моята причешка? Знаете ли колко хора ми казват, ако махнеш брадата, ще изглеждаш по-млад? Чуй ме. Това, което съм, ще бъда винаги. Някои ще казват, ама това е просто твоите мисли и ти нямаш нищо общо с това, което Бог иска да прави с теб. Нека да разберем, че външността няма никаква роля в духовни места. Вътрешният човек. Знаете, че вътрешният ми човек и той е с брада. А? Искам да ме разберете правилно. Някой не те харесва, но Бог е с теб. Някой не е сложил мантия върху теб. Да каже, служи, но Бог го направи. Ви сте Неговите служители. Ето стане, ще се промени заради помазанието. Идва помазание, братя. Идва. Идва Неговата слава. Идва и ти трябва да бъдеш съгласен да влезеш в това измерение на помазание. Някой пъст пастори ще изтърват това помазание. Вие трябва да издигате като плътноходка в морето, лодката, която плава, да издигаш плътната, защото вятърът идва. Да, през деня отпущаш плътната и виждаш около себе си тихички вълни, няма нищо, но ми чуй, идва нощно време, когато застудява. Издигни плътната си, остави Бог да духа. Ако отива срещу вятъра, няма как да бъдеш воден. Остави се. Остави се вятъра да те носи. Да те избута там, където трябва. Ти нямаш нужда ти да бъдеш кормчие на живота си. Ти имаш нужда някой друг да язди живота ти и да те управлява. Знаете ли как се казва той? Христос. Помазаника. Христос. Хайде, нека да отворим Исаия, 10 глава, 27 стих. Фруба. 10:27. В оня ден товарът им ще се вдигне от плещите им, хомота им от врата ти и хомота ще се струши поради помазанието ти. Пеше ела тук. Бог да те благослови. Искам да обясня нещо. Едно е да снемеш. Едно е да снемеш. Друго е да се струши. Няма нещо, което да ми покажа, да ми стане по-ясно. Едно е да снемеш. Това е хомота. Знаете какво значи комод? Колко това знаете какво значи комод? Това е едно нещо, което се става на пирамида. Аз ще го обясня веднага. Дръж. Сложи го на врата. Последна хвали да аз си маска.
Това е хомота. Ако аз го дърпам насам, той идва с мен. Иска, не иска, идва с мен. Където той ме дърпа, искам, не искам, аз ще бъда с него. Когато имаш товара, твоя дом ще ходи, където товара дърпа. Исус казва, в оня ден, когато ти преминеш долината на мрачната сянка, оня ден, когато ти се спомниш за мен, че аз съм помазаника, в оня ден, когато разбереш цялостната истина за помазането ми, ще се отнеме хомота. Чуй ме. Благодаря ти. Ще се отнеме хомота. И казва Библията, в оня ден товарен ще се вдигнат плещите ти, обаче хомота, да, товара ще се отнеме, обаче хомота, чуй ме, ще се струшава. Товара ще се отнеме. Алилуя. Бог ще отнеме проблемите ни. Амин. Но хомота, който Сатана иска да води живота ни по начин, който Бог не иска, който иска да дърпа живота ни, семейството ни в идеята му и да му служим както той иска, не както Бог иска. Казва, то ще се струши кога? Когато ще дойде помазанието. Е, приятели, искам да чуете нещо. Да се вдигне е различно и да се струши е различно. Да вдигнеш една чаша от мястото е различно, но да я струшиш е много различно. Първото измерение на помазанието, което ще живее върху нашия живот, е да струшава хомоти. Амин! Това е първото измерение, братко. О, повярвам, ще чуеш неща, които... Първото измерение е струшаване. Защото помазанието ще струши. А в оня ден Бог ще отнеме. Когато разбере кой е той. Когато съзнае какво прави с мен. Когато съзнае, аз съм този, който трябва да съм. Никой няма право да лиши живота си като праведник. Никой няма право да каже, аз не съм щастлив с Бога. Никой няма право да каже, напразно очистих сърцето си. Никой няма право да каже на Бог, ама аз не мога да служа както другите. Напротив! Ако знаете колко помазание има за вас, ако знаете колко помазание може да слезе върху живота ви. Първото, второто измерение, искам да обясня нещо. Второто измерение ще разпознаеш. Сарахал люкаве. Катарахал чесъм месъм чор. Сващате ли? Сващате ли? Ще разпознаваш. Нека да говорим малко по-дълбоко в това отношение. Разпознаваш времето. Разпознаваш сезоните на твоята вяра. Разпознаваш даже и твоята долина на мрачната сянка. Хей, повярвам, Светът ми е дал толкова дълбоко откровение за тая сянка. И тая вечер ще я чуете. Ще разпознаете. Ще разпознаете лъжливите учители, лъжливите пророци, лъжливите хвалители, лъжливите пастори. Ще разпознаеш лъжливия човек, когато идва при теб и ти иска пари. Ще знаеш как да постъпваш с него. Думичката разпознавам идва поради откровението, което си помазан в него. Никой не може да взима товар върху себе си, ако Бог не го е помазал и не му е дал този товар с помазание върху плещите му. Ти ще бъдеш извикан и ти ще разпознаеш. Кошо! Кошо, искам те! О, Исус! Твоята църква ще кажа, ти побъркан ли си? Побъркан ли си? Да даваш 1000 лева последните пари да правиш тая конференция? Чакай малко! Събери от църквата, де! Кошо!
Мазал съм те. Направи действие в това, в това помазание. Кошо разпознае времето. Ти виждаш, хората страдат. Ти виждаш, че това положение е ужасно. Хайде, Гошо, жертвай. Но Боже, днес ще има разпознаване. Ще познаеш, че това е времето, в което трябва да жертваш. Идеята ми тази вечер да ви покажа какво прави един помазаник. Не как ходи на църква. Какво прави това действие. Някой от вас искате помазание. Светът ми каза един ден: ти искаш помазание? Към, да, Господи, искам. Мишо, на представа се нямаш. Сега ти викат в Ямбол да служиш. А на теб не ти харесва. Колко е добре да се бъде до печката. Имам си църква, служение. След два дена ми викат на друга конференция. Мишо, нали това искаш? Ама Боже, аз не те разбрах. Не. При Бог шега не става. Ще ви дам един пример. Елисей ореше. Колко чифта волове имаш той? Илия минава покрай него. Взима кожуха и го хвърля върху него. Той казва: чакай ме. Да се сбогувам с баща си. Какво ти направих аз? Аз не съм виновен, че хвърлих, че направих това с теб. Може би Илия казва: Елисей, какво ти направих? Какво ти казах? Следвай ми ли? Не, не съм казал това. Може би Елисей плаче и казва: Илия, когато ти хвърли кожуха и когато падна на нозете ми, усети как Господ ми говорише: следвай го! Много искам Ромската църква да бъде така. Повярвай ми, моля се на Бог, Ромската църква да бъде така. Пасторите да бъдат такива. Да не се съобразяват нищо, освен с Него да помазаме. Отварям, аз имам много записки, откакто проповядвам вече 14-15 години. Взимам моите тетрадки, които съм писал проповедите си. Аз обичам да пиша. Не съм такъв човек, който говори нещо, което си мисли. Искам да бъда точен и ясен тая вечер. Всеки пастор, който няма време да, т.е. да подготви службата си, той ще говори глупости. Да, по него Светлик идва и казва: Мишо, затваряй. Аз съм тук, ще ти кажа какво ще правиш сега. Но аз имам разбиране. Той ме е помазал да го разпознае, че той е тук. И не иска точно това сега. Знаете ли, той променя по някои нещата. Отварям тетрадката си и почвам да плача. Карал дъбла. Абе, как може тези хора да не разбират това помазание? Как може тези хора да не осъзнават това, което проповядвам? Това удря моето сърце още. Как може моят народ да не вярва в това, което проповядвам? След време, минава време и си казвам: 15 години да проповядваш Божието Слово. Си ли минал през тази идея? Как може 15 години аз да проповядвам? Едно и също. Тогава Светът ми казва: ти си помазан. Помазанието ще те поддържа. Ще поддържа основата в теб. Ще поддържа живота ти. Ще поддържа твоето слово, това, което изговаряш в твоята църква. Ще поддържа твоето действие като пастор. Ще те накара да израстеш в разпознаване. Ще опознаеш дълбочините на това послание, което ще изпращам от небето. Знаете ли, понякога аз се покланям пред Бог и Бог ми казва само една дума. Например, думичката. Пример ми казвам. Те
не повярваха в мене. Само една дума. И от една дума Бог ми разкрива 1255 думи. И си казвам, кой? Аз съм много прост, разбирате ли? Обаче помазанието те прави да бъдеш нерелигиозен. Религиозните няма да те харесват. Бай, будвики лакада. Залендас мушоро. Само ще кажа нещо. Ако слагате месо на тава да се опече, или картофи, които да пържиш, ако я слагаш картофа на самия тиган и започва да изгаря, нали? Мириши само малко олио. Нещата се случват различни. Обаче на религиозните те искат да пръскат в олиото. Или кел се окава. Да, сам как е риски, да. И па продължаваш. Някой ще хвърля камъни и вода. Пръските са, той е символ на всички проблеми, които са върху теб. Петър, пак пръски ме. Петър само ще прави. Олиото продължава. Още 3, 4, 5 пръски. Още малко вода в олиото. Да, пак ще прави. Олиото ще остане. Ей. Без помазание етностане няма да се промени. Без помазание хората няма да бъдат изцелени. Без помазание няма да разпознаваме нищо в живота си и сезоните, които ще схваним, трябва да дойде чрез помазание. Тоест, второто измерение е разпознаване и познаване. Ще разбереш дълбините в сърцето на Бог. Ще те открие неща, които някои цигани не им харесват. Ще говорят против циганите или не против цигани, ще говорят на циганите циганския им език, обаче циганите няма да те одобрят. Знаеш ли защо? Защото говориш неизмерението в помазание. Пешо, не съм дошъл тая вечер да наскръпявам братите. Далече съм от тая мисъл. Но аз съм тук, заедно да паним на колене тая вечер и Святия Дух да седе и да помажи сърцето ми още повече. Омръзна ми да виждам сухи църкви. Искам очите ми да хвалят, да виждат чудесата на Бог. Искам етностане, когато се качва пастора да проповядва, да разтърси сърцето ми и да благодаря на Бог, че съм бил в събранието на този човек. Братя и сестри, далеч съм от тая мисъл да ви не скърбявам. Но аз съм тук, за да ти кажа, че помазанието тече. Влез, моля те, влез това помазание. След малко ще говоря как ще влезем. Хайде, нека да отворим 1 Йоан 2:20. Аз вече съм много помазан тази вечер. Повярвайте, много съм помазан. Първо Йоан 2:20. А вие сте помазани от Святият и знаете абсолютно всичко. Бог никой не е лъгал сърцето ми. Наскоро в църквата ни молихме се, Святи дойде много силно. И аз казах на една жена, ти знаеш проблема тук, къде дойде. И тя започна да плаче, да трепери. Святият ще ти открие. Святият ще ти говори за сърцата на хората. Искам да чуете нещо. Една сутрин неделя отивам на събрание
обичам да ходя да се моля. Тогава казах, когато усетих, че Бог дойде при мен, аз му казах, татко, кажи ми за сърцето на дякона. Ти ме помаза да бъда пастор. Моля те, кажи ми за сърцето на дякона. Той ми шо, не ли го познаваш? Казвам, Боже, аз мога да виждам външността му, но не сърцето му. Тогава той ми каза, той е много добър. Но той има за промяна ето това. Пана на коленете си. Защото разбирах, че вече светло ще ми говори за всички хора, които са около мен. Попитах, кажи ми за жена му. Тя има страх от мен. Но нищо не прави за мен. О, каза, светло ще благодаря, че ми говорим нещо много сериозно, много реално. Най-накрая го питах, кажи ми за мен. Той ми каза, ти искаш много неща да правиш, а те е страх. Каза, Боже, кажи ми, какво ме е страх? Е, ти винаги мислиш, че нямаш. Какво? Ти винаги мислиш, че нямаш. Благословил съм те, Мишо. Ама Боже, аз не го виждам. Стани ми хвали. Ма Боже, аз нищо не виждам. Кажи ми как ще ми благословиш. Стани ми хвали. И започна да хваля Исус в църквата. Вие сте помазани. Трябва да знаеш всичко. Чуй ме в духовно измерение. Трябва да знаеш всичко. Искам да чуете нещо. Стих 27. Намирате ли разликата? 20 стих и 27. Каква е разликата? А вие сте помазани. От кой? От святия. Стих 27. А колкото за вас има определение, приятели, не всички. Колко искам да виждам всички помазани. Искам да чуете нещо. Говоря за такова помазание, което да служиш, да носиш блага вест, да се молиш за хората, да проповядваш, да откриваш откровение в сърцата им. Говоря за такова помазание. А колкото за вас, помазанието, обичам тая думичка, което приехте от него. Помазанието, което приехте. Да, той ме е помазал. Да, знам, че той е с мен. Да, аз знам, че той ме направил храм на Бога. Знам, че Святия Дух живее в мен. Какво е това? А колкото от вас? Помазанието, което приехте. Ще ви обясня как се приема това помазание след малко. Или ако искате да свършваме, време няма, може би време. Вярвам, че сте благословени тази вечер. И колкото за вас помазанието, което приехте от него, пребъдва във вас. И нямате нужда да ви учи някой. За това как неговото помазание ви учи, всичко е истинно, а не лъжливо. Пребъдвайте в него, както ви е научило да правите. Какво ме е научил помазанието? Да разпознавам, да струшавам, да влезна в откровение, да виждам видения, да разбера състоянието на църква, да разбера състоянието на хората. Той ще ме води и аз ще разпозная дълбините на неговото сърце. Нека да говорим малко за трето измерение. Според вас, кое е това?
Татко, аз съм пред теб. И понякога така се молим. Открий ми. Трето измерение. Да ходиш по откровение. О, Гош, тук ли си? Трябва да схванеш това. Трето измерение е да ходиш по откровение. Нека обърнем внимание. Евангелието на Йоан, 16 глава, 13 стих. Йоан. И ще помоля, когато свършим тая проповед, ще помоля никой друг нищо да не пипа. Както върви музиката, всичко абсолютно, не искам никой нищо да пипа. Искам да остана свят и да работи тая вечер. Просто искам всички да бъдем помазани от него. Евангелието на Йоанна, 16 глава, 13 стих. А когато дойде онзи, Духът на истината, ще ви отпътва на всяка истина. Защото няма да говори от себе си. Това означава, че той ще ви открива. И каквото чуе, ще ви говори. Ти няма да чакаш да ти говори. Той ще ти говори. Трето измерение е да живееш в откровение. Да хваниш Бог по откровение. Да даваш по откровение. Да действаш по откровение. Да служиш по откровение. Да проповядваш по откровение. Да правиш песни по откровение. Да свириш на синтезатора по откровение. Да се поклониш по различен начин по откровение. Аз харесвам това. Когато дойде Духът на истината, когато дойде това помазание на измерение, той ще ви открива, братя. Той ще ви открие какво трябва да правите. Ще ходим по откровение, ще живеем по откровение, ще хвалим по откровение, ще обичаме абсолютно всичко това, което идва от откровение от Святия Бог. Хей, малко искам да чуете. Само малко, 14 стих. Харесвам това. Той мене ще прославя. Искаш да прославиш Бог? Движи се по откровение. Тогава ще прославиш. Не имитирай. Не прави записки. Ще дойда тук в църквата, ще проповядвам това, ще моля така. След това ще мине Господната вечеря, след това. Аз казах, тая година, татко, аз те моля да ме водиш по откровение. Извикваме по откровение. Извикваме чрез църкви по откровение. Да се моля по начин, който ти искаш. Да служа по начин, който ти искаш. Но те моля по откровение. И цяла седмица аз се мъчих какво да проповядвам. А, Боже, ако ти не ми дадеш откровение, той ми каза, Мишо, аз съм ти дал откровение. И аз вярвам, че точно тая вечер дойде това велико откровение. Искам да чуете нещо. В Йоан 10 глава, 4 и 5 стих се казва, какво се казва там? Някой може да ми помогне. Някой може да ми помогне там. 10, 4, 5 и някой може да го каже. По-силно, Петю. Амин. Няма, брат. Откровението ще те прави не да прославиш сам Исус, но да следваш Исус. Имаш ли го това дълбоко в сърцето си, че Исус е помазаник, че ти си помазаник, че ти си Божий служител, че ти си Божия мъж и Божия жена. Трябва да вярваш в това. Не се усъмнявай. Той ще върви пред тях и те ще го следват. О, ще го следват. Четвърто измерение. Готов ли сте да го приемате? Някой от вас си мисли нещо
нещо по-така. Не, не, то е много елементарно. Евреи 1:9. Там ли сте вече? Искам да чуете нещо. Евреи 1:9. Възлюбил съм ти с правда. Възлюбил си правда. Намразил си беззаконие. Затова, Боже, Твоят Бог те е помазал с миро на радост повече от Твоите братя. Амин! Четвърто измерение. Радост в Господа. Ма как може, Мишо? Да. Чуй. Това е най-прекрасното нещо, което можеш да чуеш. Аз не ви давам както света ви дава, но аз ви давам моят мир. Под думичката аз ви давам моят мир, върви с помазание. Който има мир е помазан!